Коста хора, аз ми е Весно и днес правя кандидатура за Bombcraft, сервера на Битко Бомбата. Така, преди да започна искам да кажа няколко неща за мен. Аз истинското ми име е Валентин. Аз съм на 12 години и играя Майнкрафт от 3-4 години. И се надявам да ме приемеш в сервера, да ти хареса кандидатурата ми и нека започваме. Така, първото нещо, което ще ви покажа е моята къщичка и да се намаля малко саунда, за което се извинявам. Така, първо ще покажа къщата, ето я, така изглежда. Скромна и мъничка и скромна, така да го кажем. Това е моят банер, моето банерче. Така, нека влизаме. Тук виждаме едно направено легло. Тук виждаме, има едно купче от чепстове. А тук са ми леглата. Тук имаме един куп от 2 ендър честа, 2 печки, един крафтинг тейбъл и няколко енвила. Да, нека преминаваме към следващата постройка, което е моят недър портал, който го направих като къщичка. Така изглежда. Отвътре някакво ви покажам, има само това. Да, това е моята, следващата е фермата ми. Това е моята ферма. Ето така изглежда. Ферма като ферма. Така, ето го моят enchanting room. Правя го някаква симетрично с тези прозорчета. И ето да видите, че е 30 лева. Ето. Даже ще се го сложим. Така. Следващата постройка е моята скромна конюшна, която изглежда ето така. Това да покажем. Така. Нека влезнем и вътре заваряме само 4 коня. Защо? Аз ви казах, защото стана много малка конюшната и да. Това изглежда конюшната отвътре. Направих я с рандом блокове да е по-симетрично. Така. Нека излизаме от тук. Следващото нещо е моята... Исках да направя нещо като мини лагер. Опа. И стана само една палатка и този лагерен огън. Така, ето така изглежда палатката, нищо особено, просто направих нещо като триъгълник, като такова. Да изглежда като палатка от стълби. Та отвътре какво има? Отвътре имаме 4 легла и няколко честа и 2 ендър честа. Скромна палатка, палатка. Даже ще спим с клипа, да е светло. Така. Следващия пода го направих по този блок, защото изглеждаше най-красиво с него. Та да, тук пак банера ми. Ето това е огъня, ето така изглежда. И това го направих, за да е такова. Сложих пажена да излиза като пушък. Така. И преминаваме към последната постройка, която е моята къща на дърво. Ето я. Къща на дърво. Хубава къща на дърво. Да. Ето така изглежда от всяка страна. Нека влезем в нея. Това мислех да е чест рума ми, но само искам да направя едно нещо, за което се извинявам, че е в кадър. Извинявам се пак. Прецаках се, но няма нищо. Ще го направим. Няма нищо, ще ме извинявате, но какво да направим? Ето така. Извинявам се, че това го направих в кадър. И това е пак такова купче от чест. Този път има и чест. Ето така. И тук вече това е чест рума, така да го наречем. Направих го на къща на дърво. Ето така изглежда той. Тъв той, че не можем. Така. И това е общо взето от къщичката. Така. Нека застанем тук и да кажем.
Надявам се да сте харесали клипа, надявам се Митко Бомбата да ми види кандидатурата, да ми оцени. И ако кажеш, че не ме приемаш, каквото такова. Да, надявам се да ми харесвате кандидатурата и останалите. Така че коментирайте, оценявайте, давайте идеи на какво да снимам в описанието, абонирайте се за Митко Бомбата, разбира се. И да, чао!